Вземам ви на пазар с мене в Италия, тъй като знам, че сега е супер популярно да се сравняват цените с България и останалата част от Европа. Ще пазарим в MD, което е нещо като еквивалента на Lidl. Ето и какво ще пазаруваме, някакви неща, от които всякакъв ще има нужда. 500 грама малки домати са 3 евро, но това ми стори скъпо. Затова реших да взема тези по-нисък клас домати, където пък цялото кило беше 3 евро. Морковите са евро 25 кг, но пък са нисък клас моркови. Ама студент съм. Краставиците в Южна Италия са ужасни, но пък са 1,60 кг. 1,80 кг лук, 1,80 червения лук и 2 за някакъв бял лук. Снимал съм и хляба, аз особено много хляб не ям, но всичко е между 50 цента и 2 евро, в зависимост от това колко хлебчета има в пакета и всичко е изпечено днес. Ето ги и месата за 500 грама около 6-7 евро. Реално е малко скъпо, аз затова не пазарувам особено много месо от този магазин. 5 евро на половинка кайма, това е много. Ето тук намерих малко по-ефтина кайма, където 8 евро е килограма и реших, че нея ще взема. Имаха късано свинско на промоция за 6 евро 500 грама и ето тук всякакви прошутота, може да си паузирате видите цените. Филаделфията е 2 евро и 40 за 220 грама, не знам много ли е, малко ли е, аз нямам много Филаделфия. Прясна паста има за 1,40 на 1 кг, аз не си взех. Реших, че ще ви снимам по-бюджетната паста, по 55 цента е 500 грама паста и килограма беше около 80-90 цента. Има и по-високи класове паста, пак за по евро и нещо, но това е нали така суха паста, не е прясна, което няма много значение по принцип. Ето е моята любима нисък клас моцарела на промоция. За 4,50 вземем 1 кг моцарела. Ако не е намаление, около 6-7 евро. Най-ниския клас доматено пюре и доматен сос е по 90-80 цента. По-високия клас за по-малко милилитри плащате около евро и 20, евро и 50. Има всякакви кутии. Тук съм снимал прясно мляко 1,20, 99 цента. Това е за 1 литър. Има и някакви други картони, деца пак по 99, 1,20. Общо взето това е за киселото мляко. Яйцата съм ви снимал 4 евро за 18 яйца. Това си взех и аз днеска. Предвид, че те 18 яйца не са големи колкото българските, но да, това е общо взето пазара, който си направих днеска. Сега ще ви покажа и колко ми излезе всичко това. Всичко това струваше 30 евро, но предполагам, че не разбирате италиански. Така че реших да ви я преведа от италиански на български с преводача. Може да разгледате всичко, но все пак имайте предвид, че всичко, което пазарих днеска, беше на промоция. Разбира се, цените навсякъде не са такива. Аз като студент се оглеждам за най-добрата оферта. Също забелязах сега, че е превел пастата като уши. Всъщност това просто е формата на паста. Не съм си купил истински уши, така че не си мислете, че дават уши за 1,40 тук.